Аз мисля, че записвам вече. Записвам и чушки. Аз си джаскам тя, а са те и ще записвам. Ко да бърк? Той може да бъркаш му са. Не. Зими си библията, аз ще не бъркаш. Библията. Ще си бъркаш му са. Библията ми аз ще си порочен вече, ако си една хакаш му са. Та чука библията. Тук там колко челяка има. Майко! Само малай си на... Може да отидам на хуя да пише библиет. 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 Съвратка.